На 6 октомври рододобивната компания Кречел Печ и американска компания отбелязаха 5-годишното си партньорство с демонстрационно образователно събитие, което се проведе в STEM центъра на Средно училище Свети Паисий Хилендарски, град Златица. На събитието, чийто домакин беше директора на училището Емилия Тодорова, присъстваха още началникът на регионално управление на образованието София област Росица Иванова, инженер Цветомир Велков, генерален мениджър на рудничната компания, професор доктор инженер Илия Гърков, старши вице-президент оперативни дейности в Европа на рудничната компания, Рафи Джабраян, вице-президент продажби и бизнес развитие на американската компания, Сергей Михалев, главен инженер технически служби и директори на различни звена в компанията, Николай Кръстев, директор на частна профилирана гимназия с чуждоезиково обучение Челпеч, ученици и учители от двете средни училища. Домакините представиха своето училище и направиха множество демонстрации в STEM центъра. Ученици от училището домакин и от частната гимназия имаха възможност да участват в демонстрация на най-новото поколение самообучаващ се дрон, който работи под земята в рудник Челпеч, и в разговор за значението на образованието, създаването на високи технологии и предприемачеството. Чрез партньорство между средните училища и бизнеса, рудничната компания се опитва да повиши интереса на младежите към науката, технологиите, инженерните науки и математиката, като покаже успешен пример в областта на приложното инженерство. Тези области са в основата за създаването на иновативни технологии, като автономния самообучаващ се дрон. Повече за разработването и усъвършенстването на дрона разказаха Рафи Джабраян и Сергей Михалев. Росица Иванова сподели задоволство от развитието на образованието в района, което подготви необходимите за бизнеса кадри. Директорите на двете учебни заведения получиха подаръци от американската компания – дронове, като им беше поставена и задача да изработят едноминутни видеоклипове, с които да представят училищата си. От компанията бяха подготвили и индивидуални подаръци за учениците.